Вече сме в малката рубрика Джуджи Тест и ще продължа с малко въпроси към теб, забавни и лежерни, но не съвсем. Така, как се представяш пред хората? Това е първият ми въпрос. Ами, представям се, като гледам да не слагам маски, но понякога се налага. Понякога се налага, за да могат да се отворят по-тежките врати. Ма, това е много, да, интересно. Прясно изцеден сок или вино? И двете. Как хитро се измъкна тук. Така, рок или блуз? И двете. Добре. Да. Кафе или чай? Ами, може би чай, защото от няколко месеца вече не пия кафе. Разкажи ми защо. Ти ми каза всъщност, но интересно е това чисто в здравословен план. Mm-hmm. И понеже сме и в такава телевизия, хубаво да го кажем. Говорих с един много интересен лекар, който каза, че кафето е изключително вредно, защото дехидратира и когато пиеш една чаша кафе, трябва да изпиеш 1 литър вода. За да може това нещо да се преработи. Има една наука, която според килограмите и височината на всеки човек му е отредено да пие определено количество вода. И аз трябва да пия 1,7 литра. Когато пия кафето, 1 литър вече отива за кафето и всъщност аз пия 700 литра. Ако реша да изпия още 1 литър, вече става 2,7 литра и това почва да товари бъбреците и сърцето. И се получава един магиосен кръг. И реших, че вече нямам нужда от кафе. Пия инка с шоколад. Еми, някаква алтернатива. Ми да. Това е интересно, между другото. Аз не се бях... Чувала съм наистина, че кафето дехидратира, но че чак толкова голямо количество. Отнема. Да. Не случайно в арабския свят, не знам дали си обръщал внимание, винаги кафето го сервират с чаша вода. Да, така сега, като си говорим, се сетих. Добре, торта или купа със салата? И двете. Коя храна не би хапнала никога? Има ли такава? Да, не обичам крем карамел и стриди. Те не си подхожат много. Едно с друго. Спорт или на дивана пред телевизора? О, и двете. И спортувам и гледам хубав филм по HBO или... Нещо интересно. Да, Netflix. Роман или филм? И двете. Това са чудесни неща. Късмет или много работа? Ами, късмета е нещо прекрасно, но се научих през живота си, че трябва да се трудя и тогава береш плодове, трябва да сееш хубави неща, за да жънеш. Иначе не може само да се осланиш на късмета. Лидер или последовател? И двете, защото сега, когато съм режисьор, съм лидер. Но обичам да ме водят. Научила съм се в годините, смирила съм се много и ми харесва режисьора да ми казва какво да правя, да ме води на някъде, да ме води в други светове, така че и двете ми харесват. Добре, да, когато не си съгласна обаче с това какво казва режисьора? Ами, в крайна сметка приемам, защото все пак режисьор е този, който поема пълната отговорност. Това е неговото представление, не е моето. Ти си част от това представление. Аз съм част, но излишни са споровете. Спорила съм. И може би понякога ми се носи славата, че съм много изискваща, трудна за работа. Отдавна вече не е така, защото просто не мога да живея да съм в неговия филм. Това е неговия филм, нали? Ти просто сбъдваш неговата представа. И, абсолютно. Да. Добре, промяна или стоиш в зоната си на комфорт? Промяна. А любима част от денонощието? Обичам всичко. Целият ден го обичам. И залезите, и изгревите, и нощта. Чела съм докъсно, гледала съм филми докъсно, учила съм си ролите докъсно. Така че цялото денонощие ми е важно и полезно. Би ли живяла на Марс? Ами, защо не? Въпреки, че това сега... Не знам какъв отговор да дам, но знам едно, че човек и на Марс да отиде, ако носи лошотията в себе си. Ще бъде зле. И пак ще бъде зле. Така че, независимо къде живееш, трябва да се справиш с вътрешния си свят.
Има една поговорка, ма сега не е много за, за екран, ще я кажа след малко, която ми хрумна по този повод. А какво ще направиш, ако, ако намериш слон във фризера? Ами, не знам какво да направя. Нямам такъв голям хладилник и не знам. Това ми е любимото животно. Това е най-голямото животно на планетата. Той ще ти подемочно да го вижда в фризера. Да, така е. Може ли да плачеш, можеш ли да плачеш под вода? Под вода, под душа съм плакала, но под вода не. Е, той е пак така, под вода е. Да. Значи можеш със може, да. И последният ми въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си пожелаеш? Ами... Напредък, развитие, мъдрост. Важно ми е, защото човек... Безсмъртието в човека е неговия вътрешен свят, който може да вземе. Нищо друго не може да вземе. Душата. Това искам. Дано ми стигне времето, за да мога да, да го напълня. Аз съм сигурна, че ще ти стигне. Пожелавам ти от сърце да ти се сбъднат тези желания, които току-що изрече в нашия ефир. И още много неща, които си мечтаеш да ти се сбъднат. Много роли, много, много аплодисменти, много любов на публиката. А моята я имаш цялата е тук, така ти я давам. И винаги ще ти я давам, защото си невероятна жена. Наистина изящна във всичко, което правиш. Благодаря ти много и много се радвам за нашата среща днес. И аз също. Благодаря ти, Джули.